Историческо плаване на двама смели българи, баща и син. Те прекосиха успешно Атлантически океан с гръбна лодка. Подробности за приключението им и с каква кауза е след секунди. Ето и другите вълнещи теми днес. Над 400 заразени с COVID-19 за денонощие за първи път от началото на епидемията. Личните лекари вече ще имат право да дават направление за PCR-тест при какви критерии. Премиерът обяви, от следващата година месечни надбавки ще има за всички деца до 18 години. Всички, независимо от доходите на родителите, така че мисля и това е изцяло и в полза на хората. Това е полуизоставената сграда в Българово, чийто втори етаж е превърнат във ферма за криптовалута. Открадната е ток за близо 70 000 лева месечно, има задържан. Безпрецедентен правен казус, дъщерята на еднополово семейство, родена в Барселона, остана без акт за раждане у нас. Ако нещо се случи с моята партньорка, в България аз нямам никакви права. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в сряда, 7 октомври. Аз съм Даниил Михайлов. От Европа до Южна Америка, сгребане през Атлантическия океан по време на сезона на ураганите. Над 3-месечната мисия на Стефан и Макс, баща и син, е успешна. А те я посветиха на благородна кауза. Кампанията в подкрепа на донорството и трансплантацията «Да за живот». Макс е най-младият гребец в света, успешно прекосил океан, когато отплават на 14 юни от Португалия. Той е само на 16 години и 293 дни. С двамата смели българи разговаря Милена Кирова. Тя сега е в студиото и ще ни разкаже повече. Здравей, Милена! Здравейте! Стефан и Макс доказаха на себе си и на света, че могат. Те прекараха повече от 3 месеца в океана. Малката им лодка била връхлитана от вълни, перални машини. Така сърфистите в Бразилия наричат вълните, които прииждат буквално от всички страни. Стефан и Макс започнали като абсолютни начинаещи в гребането. Имало болка, но се научили да я преодоляват. И така, от Португалия до Барбадос. Пътят изглежда като линия на картата, но всяка една точка от тази линия, всеки един ден е едно ново предизвикателство, ново изпитание за духа и тялото. След 105 дни и само една спирка, двамата изминаха 4444 морски мили при променящи се условия. Температури от 9 до 38 градуса, спокойни води и тропически бури. За да се стигне до възклицанието «Земя», виждаме Земя. За плаването и за превъзмогването на самия себе си, вижте. Нюансите на синьото и хоризонт. Гледката на Макс и Стефан за цели 105 дни. Най-трудно било началото. Лодката се клати все повече, не знаеш как ще се завърти, как ще се справиш, дали ще може да излезеш изпод нея. И след това свикваш, влизаш в зоната на комфорт отново. На мен ми беше много интересно да разбера какво е това да бъде човек там из тази необятна шир, по средата на океана, където няма друг жив човек. Плавали, ветровете ги връщали, спирали, но пак продължавали. Редували се мрак и светлина, вълнение и спокойни води. Адреналинът се покачвал, пулсът се ускорявал. Имаше момент, в който ни препоръчваха да се откажеме. Нашия навигатор Ралф Тюин, който е прегребал 9 океана, горещо ни препоръчваше да потърсим спасителна лодка и да излезем на сушата, тъй като следваше поредица от много бури. Но ние бяхме решили, че в лодката, която бяхме построили, която е като капсула, космическа капсула, няма как да влезне бурята при нас. Пирати, да, те съществуват и извън филмите. Макс и Стефан успели да избегнат близка среща с тях, изключили светлините и гребали насляпо. След много дни лашкане напред-назад, борба с теченията, борба с ветровете, борба с вълните, успяхме малко по малко да се придвижиме до края. Дебнели ги и акули. Две
3, може би 4 метрови, кръстили една Виктория, като треньорката си. Морално ни беше страх, не живяхме на лодката и знаехме, че няма там как да ни е падна. Аз най-много исках да видя посадка близо и видях една на 20 метра от мен. Това беше невероятно. Понякога им се струвало, че гребът по нанадолнище. Друг път нагоре. Усещането било като да носиш партньора си на гръб. Това не е само едно невероятно интересно приключение, но изгражда характер. Дава ти безброй важни уроци за живота, които ще използвам. Страхува ли се от изолацията? Посрещнали рождени дни на борда, при буря броили секундите между светкавицата и грамотевиците, за да изчислят колко далеч са, плавали през светлина, флуоресцентен планктон, наподобяващ безброй светулки. Светлината за тях е повече хора да говорят за донорството и да кажат да за живот. Новото решение, за което смятаме да се борим, е да сформираме група доброволци и да пренапишем закона по модела на най-модерните такива системи в Западна Европа. Така че по презумпция всеки българин да бъде потенциален донор, освен ако не регистрира решението си да не бъде такъв. Здраво стъпили на земята, правят равносметка. Със сигурност си заслужаваш. В момента 1145 души са в списъка на чакащите за трансплантация в България. За всеки един от тях и всеки, който би изпаднал в такава ситуация, Стефан и Макс казват да за живот. Милена, благодарим ти, Милена Кирова, за благородната кауза и историческото плаване на двамата смели българи, баща и син. В деня, в който беше отчетен рекорден брой заразени с COVID-19, здравните власти у нас решиха личните лекари да могат да издават направления за PCR-тестове. Това ще скъси значително пътя при диагностициране на коронавирус и ще намали времето, в което заразени пациенти ще чакат пред лекарските кабинети. За първи път от началото на пандемията новите случаи с COVID-19 са над 400 за денонощие. Направени са над 5400 PCR теста. Най-много са новозаразените в София 135 и Пловдив 40 души. Значително по-висок в сравнение с последните месеци е процентът положителни тестове. Те са 8%. България е в оранжевата зона на Европа по брой заразени. На този етап, според главния държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, не се налага втвърдяване на мерките. Има ли все пак място за притеснение? Въпрос към Майя Димитрова. Добър вечер, Майя. Здравейте! 3 седмици след началото на учебната година поставяме 4 антирекорда за брой новоустановени заразени за денонощие, за най-много заразени медици за един ден, 35 души, за общ брой на хоспитализираните. В момента в болница са почти 1000 души, както и за брой на активните случаи. За пръв път минаваме границата от 6000 случая. Днешният брой на новозаразените е с над 100 души, повече от най-високите стойности, които сме достигали дори в разгара на епидемията през юли и началото на август. Но добрата новина днес чака на наистина дълго време. Можем да получаваме направление от личния лекар за изследване с PCR тест, но при какви условия ще стане това все още не е ясно, те първо ще се установява. Но да чуем подробности в репортажа. Месеци наред личните лекари настояваха да се скъси пътят на пациента до лабораторията и да могат да издават направления за PCR тест. В деня, в който вирусът надскочи очакванията ни, това вече е факт, поне на думи. Тепърва ще бъде подписан анекс към рамковия договор и по всяка вероятност ще има лимити, за да не се злоупотребява. Няма да бъде, аз искам да пътувам за някоя съседна страна и ми се налага да си взема направление. Ще бъдат за хора, които имат определена симптоматика. А скокът в броя на заразените за специалистите е напълно очакван. Колкото и рязък да изглежда ръстът от средно 200 случая на ден до над 400, обяснението е просто. Промяната на времето и промяна в поведението на хората. Хората започнаха да седат повече вътре в затворени помещения с по-малко вентилация на въздуха, в по-близък контакт едни с други. Притеснителното на този етап – смъртността. По данни на Националния статистически институт, вече трети месец подред имаме по-високи нива от тези през миналата година.
Според Европейския център за контрол на заболяванията, страната ни е една от 14-те държави в Европейския съюз с висока смъртност от COVID, поне 10 на милион. Например, Хърватия или Унгария, те и като големина, и като начин на организация са сходни, но смъртността от коронавирус там е малко по-ниска, отколкото е в България. Трябва да се търсят причините, според доктор Симидчиев. Да се направи анализ в кои болници има ниска смъртност, в кои висока и защо това е така. Това е нещо, което е свързано с това доколко ние спазваме правилата, доколко има протоколи за лечение и спазваме правилата. Най-много случаи за последните 24 часа има в столицата. Заети са повече от половината легла за неосложнени пациенти и над една трета от леглата в интензивните отделения. На този фон от БАН съобщиха, че до нова година ще е готов прототипът на българската ваксина срещу COVID-19. И след това вече сме готови за клинични изпитания. Първо на миши модели, след това се минава на доброволци от малки и големи групи. Тъй като за сега ваксина срещу вируса няма, няма и ефективно лечение, носенето на маска и спазването на дистанция остава най-добрата защита. Повече са заразените с COVID учители, отколкото ученици. От началото на учебната година това са 138 учители и 98 ученици. Според Просветното министерство, броят на заразените в училище остава в пъти по-малък от този в страната. И в същото време скандален случай в Русе. Медицинска сестра върна четвъртокласничка да си вземе маската от къщи, защото я забравила. Сестрата вече не работи в училището. Родители твърдят, че медицинската сестра Елисавета Григорова се държала грубо с детето, казала му да се върне вкъщи и да си донесе забравената маска. Веднага извиках лицето да разговаряме за това държание. Предупредих я, че няма право да се отнася както към децата, така и към родителите. В крайна сметка детето е получило маска от училището. Кметът е освободил от работа медицинската сестра. Защото в края на краищата на нас ни омръзна постоянно да говорим на всяка една среща за етичния кодекс за работа с деца. От днес ръководството на училището е разпоредило маски да се поставят на маса пред входа. От Просветното министерство коментираха, че всяко училище трябва да има резерв от маски. Давам ви пример, условен пример, който няма нищо общо в случая с COVID. Един нормален час, в който влизат 26 ученици, в който трябва да се запише нещо, но един ученик няма химикалка. Ние не го гоним от час, а му даваме резервни химикалки. Броят на заболелите ученици продължава да е малък. Все пак министерството апелира маршрутите на ученици и учители да са училище, у дома и обратно, като се избягват случайни места. Вече 1000 ученици учат дистанционно от вкъщи, като половината от тях по желание на родителите. Министерството е готово да открие и център за дистанционно обучение в София, но за сега самите ученици предпочитат своите училища. Всички деца до 18 години ще получават надбавки от началото на 2021 година, независимо от дохода на семейството. А компенсациите за работодателите по мярката 60/40 ще бъдат удължени до 31 декември. Това обяви премиерът Бойко Борисов на днешното правителствено заседание, проведено онлайн. Помощта ще обхване 1 200 000 деца, като надбавката за семейство с едно дете ще бъде 40 лева, с две деца 90 лева, с 3 135, с 4 145 лева и за всяко следващо плюс още 20 лева. Всички, независимо от доходите на родителите, така че мисля и това е изцяло и в полза на хората. Мярката ще бъде заложена в бюджета за до година. Мотивът. Кризата с коронавируса засяга всички български семейства. Така че смятаме, че в този смисъл би се трябвало на всички български семейства да има подкрепа. А и мое дълбоко убеждение е, че социалната политика трябва да има и помощ, която да е за всички. Която да бъде, да показва, че децата в България са с равни права. Не се предвижда увеличаване на максималния осигурителен доход, съобщи още Сачева в предаването още от деня. Заложено е покачване на минималната работна заплата от 610 на 650 лева. Максималната пенсия очакваме да надвиши 1400 лева, така че това евентуално би се случило от 1 юли, стига да се приеме бюджета, който предлагаме, така че минималната пенсия да бъде 300 лева, максималната да бъде над 1400. По предложение на кабинета, срокът за изплащане на компенсации на работодателите
работодателите за запазване на заетостта се удължава до 31 декември тази година. Компенсациите ще са в размер на 60% от осигурителния доход и 60% от дължимите от работодателя осигурителни вноски за месец август тази година. До момента мярката 60/40 работи отлично, обяви премиерът. Новият дизайн, който предлагаме днеска, е на стойност 450 милиона. До този момент сме разплатили над 171 милиона, запазили сме над 300 хиляди работни места, а с днешната мярка още 200 хиляди. Така че това са близо 500 хиляди работни места. По този начин безработицата у нас ще продължи да бъде около 7%, което е едно от най-низките нива в Евросъюза, подчерта премиерът. И добави, че за правителството е изключително важно българските граждани да са спокойни, че имат работа и препитание. Европейският парламент гласува днес поправките в текста на резолюцията за България, която ще бъде подложена окончателно на гласуване утре. Резолюцията беше в основата на дебата за България на евродепутатите в понеделник. Сега от Брюксел включваме кореспондента ни Десислава Апостолова. Деси, добър вечер. Какви поправки бяха внесени и кога ще знаем дали те са приети или отхвърлени? Добър вечер от Брюксел. 49 са поправките по резолюцията за България, които бяха внесени от евродепутатите. По-голяма част от тях са внесени от групата на Европейската народна партия. Техните поправки се опитват да смекчат остро критичния тон на резолюцията. Има и поправки внесени от групата на европейските консерватори и реформисти, като повечето от тях са внесени от българския евродепутат Ангел Джамбаски, а също така и от либералите. Иначе се очаква утре да станат ясни резултати от гласуването на поправките, а и самата резолюция ще бъде гласувана утре. Очаква се тя да бъде подкрепена очаквано от социалистите, либералите, крайно левите и зелените, а срещу нея ще гласуват най-вероятно евродепутатите от Европейската народна партия и европейските консерватори и реформисти. Какво включват поправките? Вижте в материала. Поправките от Европейската народна партия бяха внесени от евродепутатката от Малта Роберта Мецола. Тя настоява в резолюцията да има текст за президента, в който се казва, че макар че трябва да е надпартиен, президентът е против правителството и използва протестите като платформа, за да изразява своите позиции. Мецола беше предложила и текст, който се отнася за Васил Бошков, без да се споменава името му. В текста се казва, че той налива финансови средства в продължаващите протести. Отровното трио в София реагира и обяви, че ще съди евродепутатката от Малта заради това твърдение. По-късно тази поправка беше оттеглена, а самата Мецола написа в Твитър, че групата на Европейската народна партия не е искала да каже, че всички протестиращи в България са платени. Успокойте се, хора. Групата на ЕНП никога не е казвала, нито е възнамерявала да каже, че всички протестиращи в България са платени. Всъщност, много от нашите поправки засилват правото да се протестира. Но разбираме, че въпросната поправка е била неправилно тълкувана и оттеглена. Ангел Джамбаски и неговата група настояват за заличаване от резолюцията на текстове, свързани с Истанбулската конвенция, езика на омразата и дискриминацията спрямо ромите и хората с различна сексуална ориентация и липсата на езиково многообразие в избирателния закон у нас. Доколкото знам, двама човека сме внесли поправки, но в две посоки са моите. По-важните за мен са тези, които пряко застрашават българската национална сигурност и териториалното единство на държавата. Поправките, които биха дали основания на сепаратисти да имат претенции към българска територия. Според Елена Йончева, повечето от поправките няма да бъдат приети. Правят се опити от страна на ЕНП и на консерваторите да променят същността на тази резолюция, а на практика това е резолюция за бъдещето на България, резолюция за спасението на България. По повод призива на лидера на БСП Корнелия Нинова, евродепутатите от БСП да подкрепят резолюцията, но да отхвърлят текстовете, свързани с Истанбулската конвенция, Йончева обясни, че резолюцията се гласува като цяло. Според нея, Истанбулската конвенция е затворена тема за България, защото има решение на Конституционния съд. Има от 25 точки една точка за Истанбулската конвенция, но в нея се казва, че решението на Конституционния съд се приема, не се налагат никакви промени, не се оспорва решението на Конституционния съд и се иска прилагането на тази част от Истанбулската конвенция, която не противоречи на българския Конституционен съд и се пояснява. Става дума за темата
за насилието над жените, за броя на убежища, които трябва да се отворят в България, за да могат тези жени да получат необходимата помощ. Утре сутрин ще стане ясно кои от внесените поправки са одобрени и кои отхвърлени. Към Временната комисия за Конституцията ще бъде създаден експертен съвет, както и неправителствени организации и университети ще могат да правят предложения за състава му. Председателят Десислава Атанасова призова колегите си от БСП и ДПС, които отказаха участие в комисията, да изпратят или да излъчат експерти. Според нея, колкото по-академично и широко присъствие има в експертния съвет, толкова по-ценен ще е дебатът, независимо от кого са предложенията. Тя не приема призива на лидера на БСП експертите да не участват в тази комисия. Смятам, че всеки, който държи на титулата си и на знанията си, не би се съобразил с партийна повеля. Апелирам да участват всички признати авторитети в областта на конституционното право. Отново казвам, този дебат ще е важен. А правната комисия в Народното събрание отхвърли ветото на президента върху част от промените в изборния кодекс. Ветото беше подкрепено от депутатите на БСП и ДПС. Държавният глава оспори възможността да се гласува и на хартия, както и прехвърлянето изцяло на ЦИК на отговорността за машинното гласуване. Президентът възрази и срещу възможността да се провеждат референдуми по въпроси от компетентността на Великото народно събрание. 91-и ден на недоволство срещу правителството и главния прокурор. Цветелина Катанска следи протестите тази вечер. Здравей, Цвети! Добър вечер! В момента се намирам пред сградата на Висшия съдебен съвет. По-рано протест на правосъдие за всеки стартира от сградата на съдебната палата. Той е под надслов правосъдие без каскет. С искане за оставката на главния прокурор Иван Гешев и за спешна съдебна реформа. Съдебна реформа, която включва премахването изцяло на фигурата на главния прокурор по-малко от година, след като беше назначен последния. След като стигнаха тук пред Висшия съдебен съвет, заедно с символично светлите лампи, които да осветяват бъдещата съдебна реформа, протестиращите смятат да се насочат към сградата на Народното събрание, за да се присъединят към провеждащия се организиран от отробното трио протест. И там исканията остават същите. Оставка на правителството, оставка на главния прокурор, както и промяна на начина, по който се управлява държавата. Благодарим ти. Светелина Катанска за 91-та протестна вечер. Криминална тема от днес. Полицията разби поредната ферма за криптовалута, този път до Бургас, откраднато е огромно количество ток за по 70 000 лева месечно. Арестуван е 33-годишен мъж. От електроразпределителното дружество забелязали, че сметките за ток на занемерена сграда в центъра на Българово били значително по-големи от обичайните. При проверка на място открили фермата за криптовалута. Това е полуизоставената сграда в Българово, чийто втори етаж е превърнат във ферма за криптовалута. На място са установили, че има 75 майнера, които са работили за различни тип криптовалути, като 45 от тях са били за най-популярната биткоини, а останалите 30 към момента се установяват. Задържан е мъж от Бургас, който системно крадя от тока на града, за да поддържа киберфермата си. Има проводници, които така са закачени към мрежата, че да не отчитат пълната консумация в дадения обект. Помещението е част на собственост, дадено под наем с договор на задържания. Сключвал съм се там преди известно време, не знам, може и година да има. Хората си ми казаха, че се го ползва за склад за мебели. Нито съм хора да го проверявам, нито ми е работа. Кметът на Българово твърди, че арестуваният не е местен. Полицаите дойдоха тогава и ме питаха кой е собственик на сградата и общо тогава разбрах, че нещо се случва. За сега 33-годишният бургазлия ще бъде съден за кражба на ток. Сочените за ромски барони Методи Димитров и Трайко Стоянов остават в ареста. Те бяха задържани в понеделник и са обвинени за лидери на престъпна група за лихварство, рекет, изнудване и разпространение на наркотици. Иво Никодимов следи казуса. Здравей, Иво! С какви мотиви бяха оставени в ареста двамата?
Добър вечер. С мотиви, че така известните Мето и Трайчо биха могли да повлияят на свидетели, още повече, че по делото има доказателства, че много хора са се страхували да дават показания срещу тях, докато двамата са били на свобода. Съдът не прие тезата на защитата, че свидетелите срещу Мето и Трайчо са хора, с които те имат личен конфликт. Другите трима излизат на свобода срещу гаранция от 5000 лева според съда, защото на свободата няма опасност да извършат друго престъпление. Освен това, трябвало да се грижат за семействата си. Днес още стана ясно, че има данни по разследването, че групата се е ползвала с чадър от служители в столичното пето районно. Ако се съберат такива доказателства, може да бъдат повдигнати обвинения и в тази посока. Групата на така наречените ромски барони Методи Димитров и Трайко Стоянов е действала още от 2014 година, установило разследването. Жертвите им попадали в мрежата първо по линия на лихварството, след това започвали и силовите методи за събиране на дългове. Ако те не давали резултат, се стигало до изземване на имуществото. Известните като Мето и Трайчо прибирали всичко, от сребърни и златни обеци до кули, къщи и апартаменти. Част от длъжниците ставали пласьори и сутеньори, а съпругите им били принуждавани да предлагат интимни услуги. Около тях също така са установени множество лица, които до определена степен са подпомагали престъпната им дейност и те са така голям брой, 20 човека, като почти всичките в рамките на 5-10 бяха задържани и голяма част от тях станаха свидетели. 13 от групата дали показания като свидетели, като видели в медиите кадри и снимки с арестуваните ромски барони и приближените им. Петте задържани лица, освен че са с множество криминални прояви, те са и осъждани. Важно е да отбележим и друго. Те не само, че са осъждани, но основно са осъждани за престъпления против личността. Имам предвид такива против телесната неприкосновеност, а също и против половата неприкосновеност. Осъждани са, разбира се, и за закана с убийство. Освен двамата лидери на групата са задържани един, който е отговарял за силовите действия, и двама, които са контролирали разпространението на наркотици. Наркотиците, за които имаме данни, че са разпространявани, са от всякакъв вид марихуана, амфетамини, включително и кокаин. За хероин само нямаме информация, че са разпространявани. При обиски са иззети много документи, доказващи имотни измами, пари, златни накити, оръжия и боеприпаси, компютри, наркотици и три луксозни автомобила. България и Съединените щати подписаха военна пътна карта до 2030 година, както още с нощи ви съобщихме. Това стана на среща между министрите на отбраната на България и Съединените щати Красимир Каракачанов и Марк Еспер в Пентагона. В рамките на програмата за чуждестранно военно финансиране на Държавния департамент се очаква България да получи 15 милиона и 400 хиляди долара за изграждането на критични способности на въоръжените сили. Научи и посвети у нас от свои дипломатически източници. По темата в студиото вече Александър Марков. Добър вечер, Сашо. Какво военно сътрудничество между София и Вашингтон предвижда пътната карта? Добър вечер. Пътната карта всъщност надгражда споразумението за сътрудничество между България и Америка от 2006 година и се фокусира върху 5 основни области. Модернизация на армията, киберзащита, сигурност в Черно море, прозрачни институции с цел усвояване на върхови военни технологии и не на последно място устойчивост в сферата на сигурността с цел отблъскване на външни заплахи. По линия на програмата за чуждестранно военно подпомагане, страната ще получи също така 15,4 милиона долара и 11 милиона долара от Пентагона. Марк Еспер заяви пред Красимир Каракачанов в Пентагона, че България, цитирам, е натовска държава на първа линия. Вижте още. С военна церемония и под звуците на химните на двете страни започна срещата между вице-премиера Красимир Каракачанов и министъра на отбраната на Съединените щати Марк Еспер. В пътната карта двамата са договорили България да се ангажира да приведе сътрудничеството си с Америка в съответствие с целите за способности на НАТО, с акцент върху модернизацията, готовността и мобилността на армията. Също така, по-ефективно усвояване на военни способности от следващо поколение. Тази пътна карта ни дава възможност да интензифицираме двустранните отношения. Тя допринася за националната отбрана на двете страни и за това НАТО да е способно да се противопостави на вредните намерения на нашите врагове. Министърът на отбраната Марк Еспер е заявил, че България е натовска страна на първа линия. България играе ключова роля в защитата на източния фланг на НАТО.
Ние споделяме общи интереси по въпроси като сигурността в Черно море, модернизацията на отбраната и двустранното сътрудничество. Сътрудничеството в Черноморския регион е с цел ефективно възпиране на външни заплахи. На срещата Тръмп-Борисов през ноември 2019 година беше договорено създаването на военноморски координационен център на НАТО във Варна. Много е добре, че с помощта на щатите този координационен център може да бъде подготвен по-бързо и да стане част от инфраструктурата на НАТО, което се очаква от България. ЕСПАР е повдигнал въпроса и за разходите за отбрана на страните членки в НАТО. Насърчавам вас и останалите членове на НАТО да достигнат 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана. Но 2% би трябвало да бъде долният праг, а не таванът. По линия на чуждестранната военна помощ България ще получи от Америка 15,4 милиона долара, с 8 от които да бъде изграден център за киберзащита в София. Киберзащитата е основен акцент в стратегията на НАТО до 2030 година. Това е въпрос как да променим НАТО, което да е по-добре подготвено да посрещне предизвикателствата на бъдещето, киберсигурността, вредните технологии и промяната в глобалния баланс на силата. 810 000 долара ще бъдат заделени в подкрепа на обучението и оборудването на български вертолетни екипажи за антитерористични операции. Американското военно министерство се очаква да отпусне повече от 11 милиона долара в подкрепа на сигурността в Черно море, 1 700 000 за различни видове обучения. Европейското командване на Америка е дарило на България тестови комплекти и оборудване за 90 000 долара в борбата с пандемията от COVID-19 и още 400 000 долара по различни проекти. 6 американски изтребителя F-16 охраняват българското въздушно пространство съвместно с български самолети. Накрая да кажем, че пътната карта трябва да бъде последвана от национален план за изпълнението й от страна на България. Благодарим ти, Александър Марков, за военната пътна карта до 2030 година. А в щатите, но в случай на COVID-19 в Белия дом, Стивън Милър, който е старши съветник на Доналд Тръмп, е с положителен тест и е под карантина. Така се увеличава броят на случаите от близкото обкръжение на американския президент. Състоянието на самия Тръмп се подобрява, но вторият му дебат с Джо Байден остава под въпрос. Превръща ли се в огнище на COVID-19 Белия дом? Церемония в Розовата градина се оказа решаваща за последвалия бум на случаите. На събитието, на което Доналд Тръмп обяви номинацията си за нов член на Върховния съд, присъстваха повече от 150 души, без маски и препоръчителната дистанция помежду си. След това, освен президентската двойка, още 16 съветници, говорители, сътрудници и сенатори се оказаха с коронавирус. Последният с положителен тест е старши съветник Стивън Милър. Самият Доналд Тръмп се върна към задълженията си в Белия дом след кратък престой в болница. Въведени са серия от мерки за безопасност, лични предпазни средства, маски, шлемове. Препоръчително е да се избягва директен контакт с президента. Прави се дезинфекция. Но президентът продължава да работи и е в добро здраве. Още в болницата Тръмп заяви, че няма търпение да поднови и предизборната си кампания. Вторият дебат с Джо Байден е планиран за 15 октомври, но демократът предпочита той да не се състои, ако опонентът му все още е болен. Не знам какво е състоянието му. Очаквам с нетърпение да дебатираме, но се надявам всички протоколи да бъдат спазени. Близо месец преди президентските избори под светлините на прожекторите попадна вице-президентският дебат между Майк Пенс и Камала Харис. Двамата ще се изправят един срещу друг тази вечер в Солт Лейк Сити. По настояване на Харис са монтирани плексигласови прегради. Разстоянието между участниците е увеличено почти двойно. Определят го като исторически, защото Харис и Пенс ще трябва да убедят избирателите в способността си да поемат и поста президент. Не само заради болестта на сегашния държавен глава, а и защото Тръмп и Байден са най-възрастните кандидати в историята на страната. Еврокомисарът по разширяването призова Северна Македония да реши споровете си с България за езика и историческите личности. В противен случай ще бъде трудно да вървим напред, заяви Оливер Вархели при посещение в Скопие. И още от света. Успешен опит с хиперзвукова крилата ракета Циркон в Русия докладваха военните пред президента Путин, който днес навършва 68 години. Стартът е осъществен от кораба Адмирал Горшков в Бяло море. Поразена е цел на 450 км в Баренцово море след 4,5 минути. Достигната е скорост 8 пъти скоростта на звука. Тестовете с оръжието, проектирано като убиец на самолетоносачи, ще продължат. Ракетата Циркон е сред факторите за напрежение между Русия и Съединените щати. Последният голям договор между двете страни изтича през февруари. Безпрецедентен правен казус стана повод административният съд в София град да изпрати запитване до съда на Европейския съюз. Става дума за еднополово семейство с дъщеря, родена в Барселона. Факта за раждане на момиченцето, родителите са записани като майка и майка А.
В България обаче двойката срещнала отказ от институциите да издадат български акт за раждане. Подобни казуси зачестяват в страната, съобщават адвокати. Репортаж на Йоана Миланова и Вайло Стоянов. Аз като родител искам най-доброто за детето си и винаги ще поставя нейното бъдеще като мой първи приоритет. Това е Виктория. Нейната фамилия в България е Илич, а в САЩ Мичнер. Зад океана сключила брак с американка, с която имат дъщеричка на година и 7 месеца. Преместили се да живеят в България, но тук Виктория не може да носи името на съпругата си. Не може и да фигурира в акта за раждане на дъщеря си, родена от нейната половинка. Причината трябва да докаже биологично, чие е детето. Аз нямам никакви права върху дъщеря си. Ако нещо се случи с моята партньорка, в България аз нямам никакви права. В щатите това е и по различен начин, там се водя пълноправен родител. Ние сме длъжни да защитаваме интереса на това дете, което във всеки един момент може да остане без единия си родител. Ако този родител се окаже не този, който е записан в акта му за раждане, това дете остава без родителска грижа. Това поставя всъщност ЛГБТ хората в едно дискриминационно положение, защото те са длъжни да докажат нещо, което останалата част от обществото по никакъв начин не е длъжна да доказва. Родители като Виктория разказват, че в България са добре приети в детски градини, училища и сред близките си. Проблеми имат с институциите. На институционално ниво срещаме пълен отказ въпросът да бъде разглеждан от едната страна и от друга страна решен. Казус, идентичен като този на Виктория, стана повод административен съд София град да изпрати запитване до съда на Европейския съюз. Магистратите отбелязват, че отказа да се издаде български акт за раждане на детето би затруднил издаването на български документи за самоличност, а това може да наруши правото му на свободно придвижване. Със сигурност е напредък. Голяма смелост, аз бих казала, от страна на административен съд София град. Двете майки, сключили непризнат в България брак, ще обжалват у нас съдебното решение и се надяват Европейския съд да защити двойки с казус като техния. Автоинструктори излязоха на национален протест. Недоволството е породено от предлаганите промени в наредбите, които регламентират дейността на центровете за обучение на шофьори. Протестното шествие проследи Тихомир Игнатов. Здравей, Тишо. Добър вечер. До момента няма сближаване на позициите. От автомобилна администрация виждат в направените предложения възможност да се подобри обучението и да се пресекат определени корупционни практики в сивия сектор. От бранша обаче определят текстовете като лобистки, виждат опасност от корупционни схеми, свързани с изграждането на електронната система. Автоинструкторите настояват за среща с премиера Борисов и наредбата да бъде оттеглена. Подробности нека видим в следващия репортаж. Учебните коли влязоха в София по три лъча от магистралите Тракия, Хемус и Люлин и се събраха на площад княз Александър I. Протестът започна с минута мълчание, запалени свещи и ковчег. Това е монополистно направено с цел малките фирми да не са просто на самия пазар. От автомобилната администрация предлагат пълна електронизация на практическото и теоретично обучение. Всички обучители да са на трудов договор, а автошколите да се регистрират като търговски дружества. До сега разрешителното се даваше само от Министерството на транспорта, сега вкарва 4 институции. От учебни центрове се превърнем в търговски дружества да продаваме тикви, може би пуканки, може би дюнери. И още, инструкторите да плащат допълнителна застраховка на автомобилите, както и те да са собственост на фирмата. Ние искаме тук изцяло кардинално промена на нормативната уредба, а не такива половинчати козметични изменения. Кандидатите, които идват, много от тех са полуграмотни за мен. Математика, физика, динамика, тия неща. Радиост на завой не знае какво. От себе аз също подкрепиха протеста. Каквито и предложения да има от инструкторите, в крайна сметка автомобилна администрация и една фирма си налагат своето. Протестът стигна до Министерството на транспорта. Инструкторите бяха приети от директора на автомобилна администрация, но те настояваха за разговор с министъра и напуснаха сградата. Като цяло наредбата трябва да върви напред и трябва да се промени. Както виждате, те не желаят да предложат конкретни изменения. Те казват, като цяло наредбата не става. Как ще въведем корупция, като искаме да направим всичко да е прозрачно? Да има информационна система, в която всеки да види какви часове са дадени, кога е карано, кой е карал. Протестът продължи пред Министерския съвет, а после и пред Министерството на образованието.
Още бизнес и след 21 часа в предаването Бизнес БГ. Какви са темите и кои са гостите, ще ни разкаже сега Илина Бисерова. Добър вечер. Добър вечер. Ще се вдигат или променят данъците до година и къде ще намерим баланса в публичните разходи? Дни преди да започне дебатът по бюджета, в студиото ще говорим с финансиста Красимир Катев, бивш заместник финансов министър в кабинета Сакскобургготски. И защо държавата загуби и не усвои всички дарени 15 000 часа труд от частни компании за изграждането на електронното здравеопазване? Разговор с изпълнителния директор на една от софтуерните компании Дарител, Пламен Цеков. Започваме веднага след новините. Благодарим ти, Илина Бисерова, за предаването Бизнес БГ. И още малко по тема бизнес. Европейската комисия е разрешила на чешкия бизнесмен Петър Келнер да купи BTV. Това е станало по регламента за сливанията на Европейския съюз. Сделката ще бъде финализирана на 13 октомври. Комисията стигнала до заключението, че тя няма да предизвика опасения за конкуренцията в европейското икономическо пространство. С празник на открито в двора на 134-то средно училище с изучаване на иврит и английски език Димчо Дебелянов беше отбелязана 300-та годишнина от възстановяването на дипломатическите отношения между България и Израел. Директорът на училището заяви, че всичко в общата история между двете държави е пропито с доверие, разбирателство и уважение. В допълнение, посланникът на Израел ОНА заяви, че това събитие доказва още веднъж силата на приятелството между двете държави и техните народи. Един от най-ярките театрални режисьори на родната сцена днес празнува юбилей. Теди Москов на 60, любимец на публиката и първи в откриването на нови сценични посоки. Честито от екипа на Посвета и у нас. Цялото интервю, част от което ще видите след малко, очаквайте в новата ни рубрика, посветена на юбилярите, които ни вдъхновяват и прокарват нови пътеки. Абсурдите и преобърнатите правила, посочвани ги със смешно-тъжните истории на големите родни сцени в Германия, още с фантасмагории даде надежда с голяма усмивка. Смеха победи цензурата. Юлия Огнянова, моята учителка по режисура, ми каза: ти срути табутата с това представление. За първи път се казваха някои неща. По такъв смешноват начин ще много хора да идват да се учат на този тип свободен театър. Защото за мен театър е свобода. Не се робува на клишета за положителни и отрицателни персонажи, на сюжети. Мармалат идва с новия сценичен език, телевизионната улица е без аналог. Сред най-новите предизвикателства са редките панари и няма да платим, няма да платим. Но вече не ми се и подиграва над тъпотията. Тя просто ме обесилва. Агресивната тъпотия. И самочувствието на тъпак. Той знае 5 неща и с невероятно самочувствие, че повече от теб и по-разбира. А това се градеше много дълго време. Много, много дълго време се гради това в българина. След повече от 2 години чакане, децата в столицата отново могат да се порадват на маймуните в Софийския зоопарк. Причината за тяхното отсъствие беше проточилият се ремонт на сектор примати, който трябваше да приключи в края на 2018 година. Сега маймуните се радват на 13 пъти по-голямо пространство и естествена среда с различни съоръжения за катерене, почивка и забавление. Заради подобрените си условия, зоопарка ще получи и 2 нови екзотични вида – симири и тамарини. Динозавърски скелет беше продаден на търг в Нью-Йорк за близо 28 милиона долара. Наречен Стан от организаторите от лондонската аукционна къща Кристис, този екземпляр е на тиранозавър Рекс. Възрастта му е 67 милиона години, а дължината 12 метра. Очакванията бяха цената му да достигне около 8 милиона, но тя многократно надхвърли прогнозите. Купувачът е анонимен, не стана ясно дали е музей или частен колекционер. До кога ще продължи застудяването, ще разберем от Христина Балинска в прогнозата за времето. Следва и спорт с Илия Илиев, а късните новини са в 23. Споделяме важното и онлайн на БНТ Нюс. Хубава вечер от нас. Довиждане!